Над 3000 лева загуби. Като чакаме конта, да ви кажа една история. Над 3000 лева загуби. Тук за 2-3 седмици. Гледайте за какво стана въпрос. 1, 2, 3 до 10. И кофи също. 1. Сигурно и там над 10 кофи. Еконт в тази ситуация са много коректни. Ако се случи при тях, веднага ми установяват парите. Но при тия другите куриери не е така. Неприятна ситуация и за клиента, и за мен. За мен е над 3000 лева загуби. Те не ми възстановяват парите за това, че са повредили пратката. Айде, извиняйте. 150 лева за около 3000 лева загуби, 150 лева ми възстановиха. Клиентите чакат пратките, те изобщо не пристигат. Пишат ми куриерите, че пратката е повредена, какво да правим. Добре, че 99% от клиентите са изключително разбрани, разбират, че аз нямам вина в случая. Разбират за защо е забавенето и им пускам на ново пратка. На 3 от тях пускам на ново пратка и наново ми звънят от куриерите, че не могат да я доставят, защото са спукали тинките. Гати работа. Какво да му обяснявам на тия хора? Разбрах с тях, естествено им възстанових парите и им казах, не мога да ми доставям, да съжалявам. Имаше някои хора, които им пристигна така 500-600 грама отгоре излято върху капак, който е неприятна ситуация. Аз просто взех решение просто да не работя с тия куриери за Европа в момента. Какво също искам да ви кажа? Аз не упреквам тия куриери. Значи, когато правите бизнес, трябва да знаете тези срещу вас какво могат да правят. Разбирам, че с тези куриери не мога да пускам за Европа течен мед. Окей, сега съм работил с тях зимата, когато меда е кастризиран, няма проблем. Разбирам, че няма да стане течен мед до Европа в момента. Добре, нагаждаме се. Зимата, когато започне да кастризира меда, тогава ще работя отново с тях. Какво правя тогава? Продължаваме с както съм работил до сега. Доставяме безплатно почти в цяла България. До там, където ни доставяме, Секонт няма никакви проблеми. 16 лева доставка до офис на Еконт. Всички пратки се пращат с опция преглед преди плащане. Еконт са изключително коректни, аз съм много обичам да работя с тях. Бързо, лесно, големи професионалисти са. Така че, ако искате да поръчате, влизате в Facebook страницата ни на Пчелна ферма Атанасов, facebook.com/пчелни продукти. Задавайте се там въпросите, пишете на колегите, там може да направите поръчки. Не ми пишете тук на мене, много ме е трудно тук да отговарям, пък и аз не ми е това работа. Там има специални хора назначени, които само с това се занимават, да могат да ви отговарят на вас. Така че влезте в Facebook страницата ни Пчелна ферма Атанасов, 160 лева. В момента е 25 кг букет, 85 лева е 10 кг опаковка. За всички клиенти, които са имали лекав проблем, съжалявам наистина.